Сега ще покажа един фокус, който е бил на времето любимия фокус на Хари Худини, но тогава той, а сега осъвременен, разбира се, той тогава е нямал маркер и такава бяла дъска, на която може да се пише и да се трие, а това го е правил с дървена пръчка и е пишел с тебешир. Но с годините има вече по-съвременни неща, аз ще ви покажа съвременният фокус, любим на Хари Худини, който се прави с една пръчица и един маркер. Показвам ви една бяла пръчица от двете страни, няма нищо, и един маркер за дъска. Какво ще направим? Сега, за тази пръчица ще направя едно светофарче, една точка тук, една в средата и една долу. След като ще обърна пръчката от другата страна и отново ще направя една точка, втора и трета. Сега, в какво се състои фокус на маркера? Както виждате, от тази страна има три червени точки, и от другата има три червени точки. Сега, ще изтия горната точка от тази страна. И какво се получава? И от двете страни има две точки. Обаче в същото време точките са три. И от двете страни. Този път ще изтия долната точка. И какво се получава? И от двете страни двете точки са горе. Но ако направя така абракадабра си салбим, двете точки стават долу. Сега ще изтия средната точка и ще остане само от тази страна една точка долу, обаче всъщност и от двете страни точката е само долу и е една. Обаче всъщност те стават две горе, тук има две и от двете страни. Сега ще изтрия тази средна и ще се получи само една точка, която ето тук горе и от двете страни. Обаче тази точка, внимайте, ако направя така абра, кадабра, сим, хоп, саладим, тя отива долу. Хоп, след това отива отгоре. Хоп, отива долу. Сега махам долната точка. И вече имаме една пръчица, която е абсолютно бяла и няма нищо и от двете страни. Обаче ако направя абракадабра, сим, словим, оп, тя се появява отново. И имаме една точка. Сега ще изтрия и ще покажа пръчицата.